Здравейте! Днес ще ви покажа как да впишете додекаедър в цветето на живота. За целта ще ви трябва една рисунка на цветето на живота, която сами можете да си направите с перпил, един подростък молив, линия и някакъв маркер, с който ще очертаем самата форма. Нека да започваме. Първата стъпка, която ще направим, е с помощта на молива и линията да нарисуваме линии, които минават точно в центъра на листенцата на цветето. Продължаваме ли до границата на цялото цвете на живота. Ето по този начин. След като сме готови с тази стъпка, ще свържем точките, които линиите пресичат кръговете в два срещуположни триъгълника. Получихме нещо като звезда. Сега от всеки от върховете на всеки един от двата триъгълника ще спуснем по две линии. Тези линии тръгват от върха и трябва да пресичат точката, в която се пресичат тези два кръга. Започваме с този ъгъл. Отново спускаме линиите до границите на триъгълника. Сега ще ги спуснем от срещуположния триъгълник. Всички тези линии ще ни помогнат да извадим формата в цветето на живота. Те са само ориентировъчни, така че може да ги направите със съвсем леко натискане на молив.
виждаме, че всеки един от ъглите на триъгълниците вече е разделен на 4 равни части. Вече сме почти готови. Остава да изведем формата. Взимаме маркера и трябва да отбележим някои специфични линии. Поглеждаме всеки от ъглите. Както казахме, разделен е на 4 части. И почерняме частта, която е в средата. Ето по този начин. Това ще направим с всичките 6 ъгъла. Може да използвате и линия, за да бъдете още по-прецизни. Сега ще направим следното. Взимаме най-горната линия, пропускаме една и взимаме следващата. И почерпваме двете линейки, които ги свързват. Същото правим и от другата страна. Както и ето тук. След това почерняме ето тези 3 линии, които отиват към центъра на цветето. Тази, тази и тази. Почти сме готови. Това, което остава да направим, е с помощта на линията и молива да свържем краищата на тези линейки, които станаха отделени, с ъглите на фигурата. След това ще ги почерним и с фломастера. И ето, вече нашата фигура е готова.